серийния анимационен филм Тао Тао. Wo Bäume stehen satt und grün und leuchtend bunte Blumen blühen, wo jeder frei und glücklich ist. Dort lebt Tao Tao, unser Tao Tao. Приказки за животни от цял свят. Сватбата на малката елфа. Ужасно! Възмутително! Как може да правят така? Поиска ръката й, но трябвало да изтече още много време, докато заекът и елфата се съберат. Но за това ще ви разкажа следващия път. Гледахте Приключенията на двете малки рибки. Епизод от серийния анимационен филм Тао Тао. Режисьор Шуичи Накахара. Музика Карл Свобода. Филмът е подготвен за излъчване от екип